Необходимо ли е да бъдат използвани само скъпи лагери от нераждаема стомана в производството на храни? Решенията в хранително-вкусовата промишленост трябва да са подходящи за директен контакт с продукта и не трябва да го замърсяват. Следователно, освен високите цени за покупка на нераждаеми лагери, имаме и високи разходи за смазочни материали за хранително-вкусова промишленост. Освен това, ни е нужно допълнително време за смазване на лагерите, което обикновено се прави ежедневно. Нашите шарнирни лагери от серията Igubal Food Contact са по-изгодни от решенията, изработени от нераждаема стомана. Те не изискват никаква поддръжка, благодарение на свойствата си за самосмазване. Разходите за самата смазка, разбира се, също са елиминирани. Нашите лагери Igubal за контакт с храни притежават FDA сертификат и не корозират. Свойствата им за потискане на вибрациите осигуряват по-малко шум във вашето производство. Предлагаме и серия, която може да бъде засечена от детектор на метал. Ако желаете да разберете как можете да спестите време и пари и да направите нещо за околната среда с решенията Igubal за контакт с храни, кликнете върху връзката под видеото.